Здравейте! Казвам се Светослава Цветкова. Ще ви представя новия брой на приложението Русия и България, който излиза на 28 ноември. Ето най-важните теми. На първа страница ще намерите материал за създаването на нов икономически блок, в който може да влязат дори Индия, Турция и Сирия. На срещата на върха в Минск, Русия, Беларус и Казахстан потвърдиха намерението си през 2015 година да формират нов съюз – Евразийски, на базата на досегашния митнически съюз, който за 3 години, откакто съществува, доказа своята ефективност. На трета страница е публикувано интересно мнение за външната политика на Съединените щати, претендиращи за ролята на световен арбитър. Някои експерти обаче смятат, че те подронват фундаменталните правила на световния ред и са глобален катализатор на международния правов нихилизъм. Четвърта страница е посветена на дните на София, които се проведоха в Москва. Едно от важните събития в програмата беше бизнес форума. Основната тема на него бе подновяването на руско-българското сътрудничество, особено в областта на стоковоборота. Ръководителят на Департамента за външно-икономически и международни отношения на Москва Владимир Лебедев с нескрита носталгия отбеляза: всички помнят вкуса на българските зеленчуци и консерви. В рамките на форума се проведе и среща между кметовете на двете столици, които обсъдиха възможностите на сътрудничеството в сферата на културния и религиозен туризъм, екологията и транспорта. Новината е, че в скоро време се очаква български специалисти да вземат участие в строителството на московското метро. За всичко това и много друго четете в новия брой на приложението Русия и България на 28 ноември.